headshot. Потребители на Вивоксера са Орник и тук при мен е Наско 98 и днес ще играем тенис. Да, и днес ще играем тенис и нещо не те чувам. Как да не ме чуеш? А, да примири се малко на микрофона, ме едвам те чувам. А, така чуваш ли ме? Да, и така, аз ще си да сервирам, аз сервирам. Хубаре, селенина. О, виж, белия селенин се падна. О, е, мадафака. О, мага! Аз пък кликам десен бутон. Фустана, бастъп е селенин, той върви! О, моя точка! Добре, ари, пускай сервис. Сервис. Ето, виж ми се едното златно ми стана. Хайде! Ти с най-силната ли удръж? О, да. Сега ще използвам най-силната накрая. О, тупна! Едях. Значи пак ли имам точка? А, да. Добре. Добре, сервирай ти. Окей. О, боже. Остана. Така. Твоя точка, хай. Аз бия сервис. Добре. Е, не с най-силната, бе, брат. Добре, добре, ари ти ми събри. То това даже не беше точка. Добре, бе, добре. Аре. Удрай с тази, която е с нокбак 8. За да мога да ни излиза, да мога да си разиграм. Ага. Ако вървиш, бе? Трябва да принеса. А така. Аре, давай, бе! Ай! Аре, давай. С най-силната. Трябва да отблъскам удара. Ще мине през мене. А, о, о, моя точка! А, какво това моя, бе? Ако излезе встрани от тебе, е моя! Ама, то първо удари там. Я първо удари на земя. Човек, моя точка е! Абе, първо удари на земята, ще виж клипа. Хубаво, добре, айде това. Никой, вземи си твоя точка, хайде. Хубаво, да сме равни. Да, ама знаеш, че ако тупне и излезе е на човекът, който е стрелял. А, хубаво. Би сервис. Види се. Аре, бе. Айде! Е, в моето поле! Чай само да слезе. Добре, давай! Е, не става! Абе, сега ще стане. Да! На никой това не е... Точка. Хубаво, добре, мой сервис. Защото аз го ударих. Мой сервис! Добре. Ма не го бутай сервиса директно да го удариш с лопатата. То си върви, брат. Не! О, мале! Айде, точно така! То си върви! Бай, стига не на. Пеш за мене, бутния към мене, спри, спри! За никой! Пак му добре. Аз сервирам. Аз сервирам, на две средваме. Добре, хубаво. Не, бе! Виж го това кафета пак, брат. Щеш да си излезе самичък. Тъпси. Тъпси като рунге. Но съм прилича на увяхнала краставица. Топката ни има мустаци. Топката се движи. Топката ни има мустаци. Коста!
Гледай са. Ай, бай, стига, Нена! Гледай го! Бай, си къв е крив. Е. Твоя точка. Добре. Или моя. Не, моя. Аре. Тъй. Аз сервирам. Добре. Оооо, за колко малко ти вкарам точка. О, боже. Ах, циганина! Само да излезеш, ще ти троша главата, защото ако Наско ме бие, ще умра. Не, бе, не, то ще играем 3 гейма. 3 игри, който победи в 2 от тях. Сеш са? Да, да. Сега сме 3 на 3 май. Да. Който направи четвъртата игра, първи това победител. Е, не го бутай, директно стреляй. Ще директно стрелям? Яби, яби. О, виж, виж, виж на колко малко, бе. Ей, чекай. Чай да седна тайма. Да стане сутрин. Давай. Е, а... ти го путаш! А, чакай, бе, аз направо ще я подаря, ако я убиял там. Васил, аз почвам да търгувам с него. И аз те. Аре бе. Аре бе. Аре бе, бял циганин. Падай. Ооо, майка му. Колко близко. Да. Написа тенис горе на всън. Въобще не мога да разчитам. Ооо, ес, моя точка! Аз съм с 4 точки и сега трябва да стартираме. Що? Еми, защото съм с 4 точки, вече те бих. А, добре, дай. Да стартираме. Значи от трите игри едната те бих, хайде. Започваме ново, ти сервираш, хайде. Добре. Аре. Много искаш е ли, искаш ли, с кво обаче ще играем? Ами аз играя с предпоследното. Ма тука трябва да съм с най-силната. Ой е. Ооо, какво мазно. Мазно. А, не топна моя. Да бе, твоя точката тука. Искаш ли да играеш всяка друга опата? Аз сега с Knockback 8, ако искаш с 6. И аз съм с Knockback 8, бе. Ако искаш с 6. Аз играя с осмицата, ти каквото искаш играе. Давай, давай. Ама аз имам от всички лопати по една. Ааа. Ще използвам всяка лопата. Да се е един причина готвач. Опа. Сега трябва някак да тупне. Сега, пиш, ти си ми надеждата. Ооо, тупна! Аз не играх. Виж. Аре. Тутка ли лен, че тупне и излезе, ти не можеш да го предотвратиш. Давай. Давай, брат, стига ги бит, тук я използвам най-силната. Ами не ползвай най-силната! Ами иначе ще излезе. Ползвай ти и да си имаш по една от всички. Това докосна ли? Какво стана? Май докосна. Ай, ме хубаво, беше си точка. Тъй. Аз сервирам. Чакай да си взема от всяко опато по една. Аз ще го бия с паржолата. Цигарин! Аре. Бас, яко съм брейкинг 10. Абе, то звърви. Ти знаеш силната ли играеш? Не. Ай. Абе, къде тръгваш? Ай, мале, как ще да падне? Че той е във въздуха. Да. А, не топна моя. Да, твоя точка. 3 на 1, брат, бих ма. Айде, бий сервис. Аз най-силната
сега ще бием една с най-сената. Добре би. Аре. И бия. Точка ли беше, бе? Да, топна са, не видяли и падна. Аре, сега е решителния матч. А, сега играем с Knockback 8. Да, аре. Оооо, ееее! Браво. Маски с наклията съм нека. Ага, аре. Anywhere in the world. Ай! Бай, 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 мадафака, мадафака, мадафака с тъп нос. Топна! Не, май. Добре. Едно, едно, виж сервис. Пак едно, едно. А, да, я съм едно. А, моя! Давай, не можах да го ударя, то циганин, бате, циганин. Чакай, аз пусна. А, чакай, чакай, бъде. Аре, единия, едната топка е фърли. Ай, аз моята! Дай, че. Чакай, аре. Ама не го бутай, стреляй си. Не го бутнах. Не го бутнах. Как се върви? Вари. Ой! За колко малка. Искаме ми го дадеш за воле. Ха! Той аз ти. Няма как да стане. Не топня, човек. Добре. Ти си три точки, аз съм. Една. Добре. Чакай. Дали това ще победа за мен? Не се знае. Yes, тупна! Да, 3 на 2. Тъй. Аре. Давай. Ти го бълдаш! Топна! Да. И аз печеля. И той печели някак. Странно. Не! Аз хванах надолу. Тук какво става, ако да си неща с бутона, които са горе? Ще ми дава точки, все едно си рефер. Който е рефер? Е, например, е с лесо долу, например, точка за нас, кой давам така? И давам точка. А, давай, яко. А, пак от тука не стартираме. Я искам да видя въобще цялата система, която е направена. Ууу, яко! Яко е? Да. И е сложно. Ма те ли са го правили? Ма не. Ем, браво на хората. Окей, я ще... Много проблем е направено. Знам, ми е много кеф. Anywhere in the world. Ай, човек... Добре, понеже загубих сега тят, ще попаля мап. Аз ще го гъмна! А, въобще не мое яд, бе. Аз така не един, че не съм много добър такива мапа. Така, но за жалост аз ще го гръм, да? Чакай, чакай, в едно и също време да го гръм. Чакай, бе, слагай се ти. Чакай, отвътре на системата. Да, ще сложим много отвътре. Аз ще ги гръм, които защо го взриви, бе, баси тапака? Аз не, бе! Да, бе! Не го гърна аз, бе! Той изгърмя целия мап, бе! Да, скайблок! Чек, вече имаме безплатен скайблок! Аре, търк ми запарайте. Чакай, искам да се... да и това беше от мен, нямам епизода. Това също от мен епизода ми геймплей, че надявам се геймплей да ви чао! Аз няма го спирам, аз искам да подпавя, аз искам да гърми всичко. Без нито едно купче да остане, да се направим скайблок.
такъв ли човек, Skyborg? Ай, не аз правим Skyborg, просто така да стане като Skyborg. Май, колко ще е ти да! Аре, запали ги, аз ще сложа торта. Чакай, не е готово! Тук има едно зелено. А, да, тук има две, които са свободни. Чакай, иди още. Добре. Айде! Айде, Skyborg е готово. А, не, пичуй, не е готов, има още малко. Знам. Слагай малко, слагай, ере, аз ги паля. Чакай, тук има три, които не са. Ай, направо ще ги щупя. О, гледай, гледай, са хвоста. Чакай, пришли сме готови с Skyblock-а. И... Ай, го подпаля! Не, не, не! Най-самотното купче на света! Чакай, чакай, чакай да сложа вибратора отгоре. Чакай малко. Къде беше той, бе? Чакай, гледа! Чакай да сложа вибратора! Къде? Къде купчето е? Сега не мога да сложиш никакво купче. И аз ще пърна в гората и това беше. Довиждане!